Господин Вълчев. Благодаря, господин председател, госпожо комисар, колеги. За мен като човек от Балканите и докладчик в сянка за Косово и Северна Македония, темата за разширяването е критично важна. Аз благодаря на докладчика за Косово, господин Терас. Важно беше да изпратим послание към тази млада страна, че оценяваме нейните усилия и подкрепяме нейния европейски път, но там българското малцинство вече години наред чака своето признаване и нека властите в Прищина най-сетне да направят промените, гарантиращи правата на нашите братя. На другия полюс е доклада за Северна Македония. Вчера в Скопие посред бял ден бяха запалени 2 дипломатически автомобила на българското посолство. По-рано горя културния клуб на България в Битоля, а подпалвача по-късно беше героизиран от медиите на управляващата партия ДПМНЕ. Това е резултатът от години налагана омраза спрямо българите и България от политици като Мицкоски и Силяновска. Това не спира. А ние тук, които претендираме, че представляваме демокрацията и хуманността, е крайно време да осъдим античовешката идеология на македонизма и да защитим правата на българите там. Такава Северна Македония няма място в Европейския съюз, докато не извърши нужните реформи.